дупло си вече. Ирит! Е, чорбачи, за ново години, бе! Да си дръжиш и подлуганите селата на Петра Ева да видиме, да чуваме хубави работи. Да накараш хубаво двере голямо. Ирит, към се тъпачета е много добър. Ирит, ирит, чао! Собрали са се, то спустия жилие, те бъдимо в често, ми той обмачето. Нема, тая е много легална, а? Шомсон, аз ти се не бой! А? Ти се не бой, Шомсон! Я съм Шупенка! Не, бой да си се бъдаме, да бъдаме, да бъдаме! По мен не бъдаме! Шупачета, аре! Слуша сега, Шомсон! Ще ти изиграме с едно на двора, това е на късмет, наберете две бе, това не ги влезе! Готово! Хайде, Перичо, леко, ти скажа, че ти иска точно на двора! Точно на двора, леко да не го бутаме каша, да ти хай си имаме! Само леко! Деничка, да си направи. Стоя реши жена руканка, да си продаде паричка, да си вземе. Паричка, да си вземе. Воденичка, да си направи. И Рикенчо, я покажи на чорбачията, кога беше млад, как се любеше с неговата булка. Я му покажи, кога беше млад, как се бережи и се червеше. А, така. Чорбачи, нема грешка да знаеш. Лоша стока не харесва. Не харесвам лоша стока. Винаги хубава стока да знаеш. Ти го знаеш, когато съм дошъл при те. Аз през две години ти мерих. През две години мерих. Ото остарева. Остарева. Те сега към 15 април очаквам пак мечета до година, че дойда да съм драги жив. Млади, с две и една три. Трито година, а сега е с една. Добре, добре. Ири, Перичо, чорбачията е много арен сега. Нещо взема той да се побръкнува леко така в джоба си. А цални на чорбачията рака са така леко. Само леко. А, така, къде е здрав и жив. Чорбачията за много години и ние. А, така се. Ирик,
Ничо! Зачем карта? А он босна! А он босна! Он босна на третьем левом, за вкарнал, что еще пристигам, брат! Это не лучше много его за умами! Он наистормозен и наиболее дует на плащено! Там не попотежа, там не лошо! Там нека тука, тука Эбин Майтенович, там не мрежа! Где это коса на чурбалюточке, и скарай голову на двор! А вот ты дал, ты на меня попасть! Забравил стоял годеничка, А я бы покажи, куда бы шла, как ты делишь эти стены. Видишь ли? Ну что? Да, да, да. Лоша сока, не сам там. Да, да. Куда касан бы сам при тебе, и сколько ты избил. Не найди хуба на сок. Скоро на сок. А мишка на попу на сок. Можешь, можешь. Стига на себе реки, убачи ты цифали ногу скапу. Да, попу на ногу. Ногу ты цифали скапу, да. А мы что не бывали? Чего я кажется, что с боссом на рекайшей музы на работу? Не, ты уцелила. А? Уцелился. Ай, тука сложи! Ай! Да си здрав и жив! Кой не се рекеме?